Здравейте! В вчерашния ден актуализацията на нашия бюджет не беше подкрепена. Не беше подкрепена от ГЕРБ, от ДПС, от Възраждане и от има такъв народ. Защо тези партии не искат повишаване на пенсиите, точно когато тези хора имат най-много нужда от подкрепа срещу инфлацията? Защо не трябва да подкрепиме младите семейства? С допълнителни данъчни стимули. Защо не искаме да се намали цената на бензина? Защо този пакет от 2 милиарда да не отиде да помогне на всеки български гражданин точно в този момент? Заради политически интриги, заради политически игрички. Това е много безотговорно. Ето защо аз ще продължа да вода разговори с всеки един депутат, който се чувства, че неговата отговорност не е към нечи партиен лидер, но към България. Защото в този момент всеки един депутат, който иска да застане на страната на българските избиратели, трябва да каже, този бюджет трябва да бъде подкрепен. Трябва да помогнем българските граждани. Трябва да каже, не искаме да има нестабилност. Не искаме да не приемеме 20-те закона, които са нужни, за да може да отключим парите по плана за възстановяване и развитие. Искаме да продължи това правителство с енергийната си сигурност и искаме да сме готови за зимата и есента, не като поредни предсрочни избори, не като времени правителства, а като една стабилна държава, в която всички бихме искали да живеем. Но нека да ви кажа. От продължаваме промяната, не ни е страх от избори. Даже напротив. А, това, което ясно се видя, че днес сме на вододел. От страната на корупцията, от страната на задколисието или от страната на прозрачността, от страната на грижата за хората. Искам да благодаря на нашите коалиционни партньори. БСП и Демократична България, че застанаха плътно зад стратегията на правителството. Аз също вярвам, че има хора с висок морал в този парламент, който ще изберат България пред своя партиен лидер. Особено ако партийният лидер е бив певец, който най-безотговорно решава да хвърля риск върху това правителство само заради личното си его. Затова искам да успокоя всички граждани. Аз ще продължа да работя с всичките си усилия, това правителство да продължи стабилно и мисля, че това, което изглежда като проблем днес, ще бъде възможност утре. Благодаря ви!